Здравейте, аз съм Краси, това е моят канал. Днеска видеото е малко по-различно, защото тук при мен е невероятната страхотна Цвети Владимирова, която има нова фамилия. Мачудова. И... как се чувстваш? Първият въпрос. Чудесно, много добре. И... на Литкон съм, така че всичко е супер. Да. Днес ще си поговорим малко за това, коя е Цвети. И да започнем с първия въпрос. Как би описала себе си? Притеснителна, интроверт. Притеснителна, здравей. Здравей. Главното ще се търпели днес, а? Като цяло смятам, че съм положителна, положително настроена, нали, към света, към хората. И малко циничен романтик, така бих казала. Добре, а какво дете беше Цвети Владимирова? Ами много притеснително. Значи не си се променила, защото хората казват, че когато едно дете е щуро, минавайки през пубертета, малко се укротява. Ами... аз много се притеснявам, между другото. А също не бях щуро. И ти си притеснителни. Да, ми, ние сме родени на една и съща дата, една година разлика, но да, ще си пасваме, да. Това интервю ще е чук. Като цяло бях притеснително дете, обаче в същото време винаги много обича да играя. В смисъл бях така приключенски. Строена, така че в мига, в който така си опознаят дружките, се отпускам и виждат всъщност какво съм. Добре, а каква беше като ученичка? Ами, да не кажа зубър, защото не съм била зубър, но учех доста. Обичах да бягам от часове, но пък за мен беше важно и да, нали, така, да си уча, да си скарвам оценките, нали, така, да бъда като за пример, така че се опитвам да съчетая двете неща. Следващия въпрос е свързан пак в растежа ти като човек. Това нещо промени ли се, когато стана студент? Ами, като студент почнах повече да бях от лекции. Но като цяло всичко е окей. Добре. Така, следващия въпрос, който искам да ти задам е... а обичаш ли Цвети Владимирова да чете книгите, които бяха в списъка за лятната ваканция? Не. Имаме ни въпросчета, които ще бъдат като книгите като читател. И започваме с това, кой показа на Цвети Владимирова света на книгите? Ами баща ми. Баща ми, защото той ме запали по Властелина на пръстените, когато бях в много ранните си тинейджърски години, да не кажа прямо 13 годишна. Така че отделно от това и Хари Потър, който, честно казвам, не знам кой ми каза за Хари Потър. Това беше толкова отдавна, обаче беше голямо нещо и когато се зачетох първата книга, просто си казах, ох, нали, колко е хубаво, нали, толкова много да ти хареса една книга. Сякаш допреди това не бях усещала, нали, тази любов към книгите. Така че това са двете заглавия, двете поредици, които до 100 години, ако съм жива, ще казвам, че това са едни от най-най-най любимите ми заглавия. Остане на пръстените, Хари Потър. Добре, тогава, значи следващия ми въпрос е любимият ти автор. Това, като твой фен, знам, че Донът Арт е един от любимите автори. Да, само да направя една вметка, че аз не съм била читател от 5-6 годишна възраст, нали, да съм израснала с книгите. Почнах да чета малко по-натам, нали, активно. После пак имаше една пауза, която, нали, мислиш са други неща, гимназия, завършване, купони, лудори. Да, и пак, нали, беше по-назад четенето. И след като завърших, пак така много почнах да чета. И е съвсем нормално, според мен, в тези години, тези 10-12 години, аз много да съм си изменила вкуса към книгите. В смисъл, винаги ще обичам фентъзито, винаги ще съм много отворена към тим фентъзито, защото ми е на сърце и защото това пиша и винаги е много уютно, нали, да четеш такава книга. Но пък също така много ми се развие вкуса към съвременната литература и в тази връзка Донът Арт, да, наистина ми е любим автор, защото за мен тя е един гигантски талант и от към писане, и от към разказване. Т.е. според мен има разлика между двете неща, като изказ и да сътвориш история, която наистина да е интересна. Но има и други автори, които много обичам. Пак ще кажа, Джей Кей Роулинг заради Хари Потър, Толкин заради Властелина, Ришел Митни, която съм благодарна, защото с нейната поредица успях да се вдъхновя, така че да напишем моята поредица. Така че има още много имена. За мен е важно да се разнообразява, да не се придържаш към един автор, да тестваш колкото може повече, който ти харесва, да се върнеш после към него и така. Това значи ли, че имаш любим жанър, не любим автор? Или ами да, бих казала, че бих обобщила така фентъзито с всичките му подкатегории
и съвременната литература, която е така, нали, тежката артилерия, в която някой просто много ти се иска да прочетеш нещо, което да те, така, да те бъркне в сърцето. Да се търси. Да. А какво четеш в момента? В момента чета Безкрайна нощ, мисля, че се казваше, на Агата Кристи. Предната книга, която завърших, е Варианти на нас, която страшно ми хареса. Много хора правят паралел с 4-1 на Пол Остър, заради трите алтернативни варианта в Варианти на нас и четирите варианта на живота, как на главния герой, който как може да бъде променен, но дори най-малкото камъче може да преобърне каруцата, както се казва, но за мен са много различна от друга и успях така да Варианти на нас да си оценя като една съвсем отделна идея и книга и история, т.е. три истории. Добре, а сега едни въпросчета, като ще говорим пак за книги, но от гледната точка на автор. И първият въпрос е, би ли писала поезия? Защото ти в момента и нещата, които съм чел, са проза. Да. Ами аз пишех поезия доста дълго време. Но после. Така че... Не бих продължила с поезията. Кой знае, може би след 10 години ще ме удари втори пубертет и може пак да почна, нали, да си изливам душата на хартия. Ще чакам. Живи и здрави. Да не се заричам, но по принцип не бих писала поезия. Добре. И започваме с няколко въпросчета, свързани с проклятието на Воронина. И първият въпрос е... Така, знам, че първата книга е посветена на баба ти. Това значи ли, че баба ти те е навила да покажеш тази книга и на някой друг, а не да остане скрита само за вас? Всъщност, не е точно така. Посветих я на баба ми, защото... Добре, много хубаво съм си направил ресърча. Всъщност, моята баба, първо, че много се гордее с мен, което от мен малко много ми дава така смелост да се занимавам, да продължавам да се занимавам с това нещо. И когато бях ученичка и тогава пишех поезия, която беше лоша поезия, тя продължаваше, нали, смисъл тогава, и тогава беше горда с мен и много ме насърчаваше и ми казваше, че имам дар слово, че се изразявам по-добре, дори писано, отколкото в разговор, което смятам, че така. Не защото съм толкова добра автор, защото толкова зле говоря пред хора. Но точно защото тогава тя много ме насърчаваше и си спомням и как като бях по-малка, така се заглушвах срещу библиотеката в хол, като тогава ми струваше толкова грамадна. В смисъл, сега не ми струва толкова голяма, но тогава ми струваше толкова голяма и постоянно я разпитвах за разни книги, тази ще ми харесали, онази ще ми харесали, какво е чела. И може би заради споделената любов към книгите, за това посветих книгата на... Добре, а тогава въпросът ми е, кой те нави да се осмелиш, така да кажем, да издадеш Вестители? Ако искате, ми вярвайте, но наистина не помня. В смисъл, всичко ми е една мъгла. Този период беше много, много хаотичен, много странно протече. Помня, че до последно, докато пиша книгата, аз не исках да я издавам, защото ме беше страх, че е зле, че аз естествено все още имам изключително много забележки към тази книга. В смисъл, с годините ще стават все повече, вероятно. Но наистина ме беше много страх от критиката, от това, че ще ми се присмеят. И може би Спас, моя вече мъж, нали, съпруг, тогава много, много ми се радваше на това, че се занимавам с това нещо. Може би ми даде така повече смелост да се свържа с някакви хора. Приятелите около мен също, които знаеха, които бяха чели откази от това нещо, също ми казаха, нищо не го убеждавай. Така че просто събрах смелост. Дигнах телефона, звъннах на когото трябва с въпроса дали може една среща да направим. И така се случиха нещата, просто имах ли си много голям късмет. А самия процес покрай издаването на Вестители труден ли беше? Защото знаем, че в България има този стереотип, че българските автори не струват, че българските автори пишат зле, а всъщност аз, понеже последно време чета предимно български автори, аз съм супер горд с това, че ние имаме такива хора и в почти всеки таг, в който е споменато, че трябва да препоръчаш книга, аз препоръчвам предимно български книги, защото супер много ви се кефа и защото като човек, който има някакви неща в главата си, но му е трудно да ги изчисти на един лист, аз супер много се възхищавам на хора като теб, като Благой, като Алекс Ненов, като абсолютно всички български автори, които съм чел. И
самият процес покрай издаването труден ли беше? Ами аз не съм, помняш ли си всъщност, не съм защото... пример, смисъл не съм пример за това как трябва да се издаде книга, защото при мен беше по-особено. Аз имах наистина много голям късмет. Обърнах се към първото издателство, което ме да издаде. Смисъл, аз обърнах първо към Orange Books, бях тогава много младо издателство. Така се случи, че имах познат, който работеше там, просто за да ме ориентира. Аз му се обадих, за да ме ориентира, към кого да ме насочи, как стават нещата. Видях се с Савина, моята издателка, и тя просто повярва в мен. И така, не бих казала, че е трудно, естествено има страшно много неща в процеса покрай издаването на книга. Редакция, корекция, корица, да изчистите всякакви неща. Най-малкото това да убедиш, нали, за каква аудитория, защо, нали, към тази аудитория трябва да свърши тази книга. Тези неща, нали, не са лесни, но в същото време не са и трудни. Аз не го усещам като нещо трудно. Т.е. намериш ли вече издател, според мен процесът е много, много приятен и много зареждащ, защото тази книга почва вече да отива към хората. Нали? Това са първите хора, които имат досег с нея, и това са страшно много зареждащ един автор, който една година е бил в мрак, нали, само той и листа. И много освежаващо най-накрая да получиш някаква обратна връзка от някой друг човек. Добре, и тук идва един въпрос, който може би не е така от тия готините позитивни въпроси, а именно как се чувстваше, понеже знаем, че имаше така едно леко време, в което някакси хората не обръщаха достатъчно внимание на вестите. Ами аз не съм очаквала да стане бум, да обърнат внимание на вестители от раз. Аз бях толкова непознатото лице. Никога не съм занимавала с литература, с книгоиздаване, с каквото и да било. Аз съм съвсем различна област, развивам в областта на маркетинга. Никога не съм очаквала книгите да имат такъв успех, така че не съм била разочарована, когато този процес беше дълъг. Може би някой би се обесърчил, но за мен абсолютно всяко едно нещо положително, което се случеше, всеки един отзив беше празник. Аз толкова съм се радвала като малко, естествено се радвала, когато съм чела ревюта на книгата, когато някой му харесал, подействало, усетила неща, които аз толкова дълго време съм, нали, държала в себе си и съм се опитвала по най-добрия начин да изляза на хартия, и когато това се случи, това за мен беше празен, така че не съм се обесърчавала по никакъв начин. Добре, а какво те вдъхнови да продължиш с историята, колко бяха 2 години след издаването на първата книга? Да, ами доста време мина. Ми вдъхновиме точно читателите, смисъл, колкото и малкото бяха в началото, те започнаха да нарастват наистина много. И хора като Рай Алекс от Четвърбама, които ми подадоха ръка в момент, в който беше решаващо, нали, дали тази книга ще бъде или няма да я бъде на пазара, които повярваха в мен и толкова сърдечно, нали, сподели усещането си към вестители. Ето такива хора, такива познанства, такава обратна връзка страшно много ми даде много хъс да се продължи историята, и бях казвала, че без значение дали ще бъде издадена или не, аз ще завърши историята и ще намеря начин, по който да стигне до читателите. Така, един от любимите ми чаленджи, които съм гледал в Инстаграм предимно, е препрочети, пренапиши или изгори. И така, твой ред е да отговориш на тия въпроси с вестители, пазители и благословени. Това е ужасно! Това е да си, трябва да си сгоря едно от децата. Еми, се наложи. Добре. Да видим какво ще кажеш. Добре, много е лесно всъщност, защото аз съм изключително критична към себе си, така че отрасли старим вестители, което според мен е съвсем нормално, нали, това е първото нещо, което съм написала. Не се бях ушлайфала много. Има неща, към които имам доста големи забележки, така че по-скоро бих изгорила вестители. Не за друго, просто ще напиша пак, нали, това не е толкова друго. Не. Имаш 3 категории. Едната е да пренапишеш. Ей, това е много трудно, защото как да изгориш първата, когато ако я няма, другите 2 са да ти финалаш хората. Защото... И героите. Не. Ами... Добре, да е. Със сигурност... Не може така. Нали най-логичното е, че първата ще бъде пренаписана. Но... Ами най-логично обаче, всъщност, как да изгоря някои от другите, те са ми толкова мили и скъпи.
Добре, съгласяваме се, компромис. Пренасвам вестители, за да има начало историята. Да. Изгарям пазители, защото средата винаги можеш да я махнеш. Как ще изгориш най-любимата ми книга? И какво беше третото? Да препрочетеш. Остана благословени. Ими благословени заради Маркус. Маркус не. Значи аз лично съм доволен от този отговор, защото аз ще го забавя Маркус. По принцип не съм фен. И тук идва следващия въпрос. Маркус или Игор? А, не. Не. Няма не. Значи спас не е тук, може да си кажеш всичко. Не може. Ами как така? Как ще избера между двамата? Е, как така? Как ще изгориш с една от книгите? Ама аз не мога да напиша на ново, нали се сещаш? Избери пазители, аз това няма ти го просто. Ами... Добре, айде минаваме на по-лесното. Минаваме, Дорин защото... или Юри? Дорин. Дорин. Да, продължаваме с благословените или Вълкан. Като тук говорим за злодеи. Какво предпочитам? Кое предпочиташ? Благословените. Що? Защото са големи мошенници, как? Да, ама Вълкан пък е готин злодей. Ама той просто е родил такъв, той не го е заслужил. И какво това? Той ходи там, трепе бабички и деца и изобщо не му пука. Той беше психопат от Висшата лига, смисъл такъв, че да! Това е просто той моя се е родил по този начин. Нали, докато благословените, знаеш колко труд е да накараш хората да повярват в една лъжа. Това е много труд, наистина, и много криене. Не е лесно. Ако трябва да се снима филм по твоята поредица и трябва да направим кастинг за актьори, започваме с коя ще бъде Ксения? Не знам. Нямаш... Добре, това значи, че не можеш да ми отговориш на абсолютно всички други въпроси? Да. Нито един герой не мога да ти кажа кой актьор ще бъде, защото първо не помня имена на актьори, което е, нали... Познато ми е. Да. Другото, което е, че аз просто си ги представям по един начин и не мога да ги свържа с вече съществуващ човек. Значи тук ми отпадат много от въпросите, да. Но давам ти, въпроси. Ти кой си? Коня. Коня? Ти идеологи не помни. Коня, ти още не си сътворен. Ма ти си от червенохалата, бе. Добре, това ще го дадем като за домашно, за следващото интервю. Да се разтърсиш малко в интернет и да подбереме каста за филма. И идваме към следващия въпрос, който е червенохалата. Какво за нея? Аде, какво за нея? Нещо така мъничко. Ами, мъничко. А тук зад камерата има една женица, може да... Женица? Много е сладичка. Тази женица. Учи по средата, седни върху тя. Да. Тази женица, здравейте. И сега не се виждам. Значи, нека да не се виждат, защото ме нарекоха женица. Тази женица... той. Тази женица също се интересува от червенохалата, защото... Да. И да, ще ви оставя. Ще отида зад кадър, за да коментирам и да викам зад телефона. Така че да, нека за червенохалата да се разберем. Да се по-скоро разберем. Ти не. Ама ти. Много е добра. Значи, аз бях обещала, не искам, че като мине лятото и така от септември като мине с всички вълнения покрай в моя личен живот, ще си налягам парцалите. Нали, ставам много сериозна и отдадена и започвам да пиша много сериозно. Yes. Така че на мен винаги зимата, понеже аз пиша добре, когато съм нещастна, така че, а не когато е щастлива, затова лятото не съм написала нищо. Но пък сега зимата като дойде, защото аз не обичам зимата, действам малко депресиращо, като се депресирам, много добре ще ми случат нещата. И добре, понеже тук отзад почват вече да ми дават знаци, че говорим прекалено много, минаваме към последния въпрос, който е, какво би посъветвала едни млади бъдещи автори? Да четат много, да четат първо каквото им се чете, после да почнат да четат друго извън зоната им на комфорта и много-много да четат. Да. Аз много благодаря на Цвети за това, че се нави тук да изгубиме бая време. Което всъщност не е загубено време, защото вие поопознахте малко повече Цвети, аз я поопознах и се разбрахме за второ интервю. Обещам. И... Печат обещам. Ще се видим в следващото видео. Чао! Чао!